Замърсяването на въздуха и водата е един от най-сериозните проблеми на нашето време. То не е нещо далечно и абстрактно. То е около нас всеки ден. Въздуха, който дишаме, и водата, която пием, вече не са толкова чисти, колкото си мислим. Причините са много. Фабрики, автомобили, замърсяване от земеделието, отпадъци от домакинствата. Всички тези източници изпускат вредни вещества, които попадат в околната среда и остават там с години. Въздухът се замърсява с фини прахови частици, въглероден диоксид, азотни и серни оксиди. Това води до здравословни проблеми като астма, бронхит, дори сърдечни заболявания. Замърсяването не е видимо, но последствията се усещат. Според Световната здравна организация, над 90% от хората по света дишат замърсен въздух. Същото важи и за водата. В реки и морета попадат тежки метали, химикали, пестициди и пластмаса. Някои отпадъци се разлагат за стотици години, а в това време те навлизат в хранителната верига, от рибите до нашата чиния. В развиващите се страни замърсяването на водата често води до епидемии и липса на достъп до безопасна питейна вода. В Европейския съюз се предприемат реални стъпки за ограничаване на този проблем. Строги закони за въздуха и водата, инвестиции в пречиствателни станции и по-екологичен транспорт. Въвеждат се забрани за пластмасови изделия за еднократна употреба и се насърчават иновации в устойчивото земеделие. Но това не е достатъчно. Истинската промяна започва и от нас. Всеки може да допринесе, като избира градски транспорт, намали потреблението на пластмаса, пести енергия и вода или просто не изхвърля вредни вещества в канализацията. Това са малки стъпки, но когато се правят от много хора, ефектът е огромен. Нашата планета не може да бъде подменена. Ако искаме да живеем в свят с чист въздух и безопасна вода, трябва да действаме сега, с общи усилия от всеки по малко, за да има значение за всички.